Как да публикуваме годишния финансов отчет в Търговски регистър и регистъра на юридическите лица с нестопанска цел? За обявяване на годишния финансов отчет за 2023 година са необходими следните документи. Заявление за обявяване на годишен финансов отчет и годишен доклад за дейността по образец, заявление Г2. Годишен финансов отчет, подписан от съставителя и ръководителя на предприятието, съгласно изискванията на Закона за счетоводството. Декларация по член 13 алинея 4 от Закона за Търговския регистър и регистъра за юридическите лица с нестопанска цел относно истинността на заявените за вписване обстоятелства и приемането на представените за обявяване актове, подписана от заявителя. По отношение на микро, малки и средните предприятия към заявление Г2 се прилага и декларация, удостоверяваща приемането на годишния финансов отчет и годишен доклад за дейността, подписана от законния представител на търговеца или юридическото лице с нестопанска цел.